Сръбско-българската война избухва на 2 ноември 1885 година. И макар основната атака на противника да се очаква по посока на София, военното командване и правителството не забравят северозападна България. Да я отбранява е изпратен капитан Атанас Узунов. Участник в Сръбско-турската война от 1876 година, сражавал се като опълченец през 1877 при Стара Загора и Шипка. След това отива да учи във военната академия в Петербург, но избира не толкова популярен род войска – инженерните части, които се отличават с скучни изчисления и ровене в земята. Узунов обаче твърди, че войникът се нуждае от лопатката, така както от пушката си. 26-годишният капитан става командир без армия и е начело на запуснатата крепост в Видин, която е без оръдия и боеприпаси. Той използва малкото време, с което разполага, да строи валове и окопи, за което изкарва гражданите на Видин да копаят траншеи и да изграждат редути. За да очисти местността пред тях и сърбите да нямат прикрития, Узунов нарежда да се изсекат дърветата и изръвнят гробищата. Друг проблем пред него са хората. Той разполага предимно с запасняци и опълченци, а пристигат и доброволци, сред които цигани, турци, власи, даже хървати и руснаци. Повечето от опълченците и доброволците са въоръжени с стари пушки, нямат униформи и офицери. Все пак, за кратко време Узунов успява да събере 6800 души и 30 оръдия, но той разполага само с 3 артилерийски офицери на дългата 8 км отбранителна линия и те ще трябва да тичат от един бастион на друг, за да ръководят стрелбата.